И с гранд тотал от 4 от 5 точки. Здравейте хора! Днескашното видео, което реално ще се снима през цялата седмица, се състои в това да приятелките ми да ми избират аутфитче и от целия ми гардероб, каквото изберат, и после да се опитат да ги познаят. Ще ги избирам на рандом с пребиджият ми лаптоп и рандом неймпикър. Ще им пиша вечерта какво трябва да изберат, какво трябва да направят. И после на сутринта, като уча на училище, ще снимам и всеки друг ще трябва да познае кой реално ми е избрал аутфита, нали, без човека да се издава също. Сега сме 12 януари, неделя вечера. Ще завърча колелото и трябва да пиша, нали, на човека, на който ми се падне. Ми избира за понеделник аутфита, което е единственото изискване за понеделник е аутфита да е за физическо, защото ще имаме физическо, и да става за горе-долу студено време, защото го дадат между 0 и 5 градуса. Сега ще го завърчам. Те са 6 момичета, така че Надо ще избира и за събота, когато може би ще излизаме. Първото момиче е Лени. Елена е това. Да, тя се падна. Сега ще я махна, за да не се падна следващите дни. Ще й пиша, ще й кажа всичко, което трябва да направи и утре сутринта ще ви покажа какъв е аутфита и когато се опитат да го познаят, също ще снимам. Значи хора, днес е понеделник. Сме събрали всички тук затворниците в самото. Значи, това е аутфита. Избран от една от тях. Само част знае, но ще се прави, че не знае. Значи имаме камера, богия камера. Имаме, избрала е аксесуарите, дрехите, обувките и как да се направя косата като цяло. Значи имаме ето тези сърчица. Имаме ето това сърчице. Имаме този черен long sleeve top. Имаме този Ansung Flare и белите ми обувки просто. И косата ми е спала съм на плитка. Това е цялото нещо. Това е аутфита. Според мен това е или Али Лилия. Според мен е Елито. Окей. Аз мисля, че е или Монито, или Ленито. Окей. Аз мисля, че е Вера. Окей. И аз залагам на Вера. Ами аз мисля, че Лия или Мони. Те се направих предположенията, но няма да им казваме. Като мисля да ги избрат. Те се направиха предположения, но няма да им казваме, за да може всеки ден да избират от всички отново хора. Като излезе видеото реално. Ето така ви карам да гледате видеото. Казвам ви, гледайте го, ще разберат кой го е направил. И така, ще го тегля всеки ден и последния ден ще е реално, когато излезе уикенда и ще... Да. Сега е понеделник вечерта. Мина ми целият ден с аутфита, който Ленята ми избра. Беше наистина много удобно с него и нямам никакви забележки. Това е буквално аутфит, който съм носила, имам абсолютно същия. Love it, would recommend. Нашият френд Lucky Wheel ще върчим отново. Май Аля ще избира за утре аутфита. Да. Сега махам. Окей. Така че, до утре. Не! Втория ден, ние сме вторник. Някой от тях ми е избрала аутфита, Мони не успя да дойде, но тя ще интервюира на следващото ми участие. Имаме панда, която не знам вече дали е накриво. Имаме stacked jewelry. Имаме обичките. Значи този плотник. Отгоре в горничката. Плана, сините дънки и дънкчетата ми. Опа! Нека предположим кой е направил този аутфит. Али, какво е твоето предположение? Според мен е Маша. Маша, твоето предположение? Според мен е Лия и Лени. Окей. Бера, твоето предположение? Маша. Окей. Аз мисля, че е Ленито. Аз съм за Али. Окей. Това че е направила? Хора няма да познаят да ги с пасле? Да. Мони са появени.
Според мен е избрала... Окей, ти предполагаш да. Добре. Не, всеки е различно предположи, но беше познат, по принцип, човека беше познат. Добре. Значи това е lock and load. Значи това е спряха. Това ще остана, да знаеш. Здравейте, котарачета. Вече се прибрах. Вторник, след обяд, вечера. Ако лаптопа ми се чува, не се. Това беше аутфита на Але. Наистина много ми хареса. Ето, трябва да направя снимки, фитчек. Беше много удобен, нещо, което 100% да бих носила. Много добре го измисли. Stacked jewelry-то 10/10. Днес нека видим за сряда, кой ще ми избира аутфита. Всеки път се стряскам, че съм забравила някой да сложа. Не мога да се намеря мишката. И също Яна предположи, че предположи правилно, че е била Але. Така че нека видим за утре, сряда 15, кой ще избирам. Ще избира всъщност Маша за утре. Ти пиша, ще изберем всичко и утре ще ви покажа аутфита. Hello! Днескашния аутфит за сряда имаме това герданче с сърчицето. Вече любимо, избирано всеки ден. Тези обички. Този светло-розов, не знам дали на камерата е светло-розов кардиган, бял кроптоп, basic, бяло коланче, тези дънки и акчетата с сладките ми чорапки, да. Моника ми пише дома. Или Машето, или Алито. Според теб. Аз ще мачваме днеска. Йо! За какво искам? Включение. Нормале. Али или Маша? Според мен е Али или Маша. Окей, имаме доста тук еднакви. Според мен е Маша. Окей, така. Това бяха всички предположения. Имаше познато, не мисля, че всички имена бяха казани. Имаше познато. Чао! Hello! Днес беше третия ден, сряда, 15. И това беше аутфита, който Маша ми беше избрала. Наистина много удобен. Тези дънки от много време не съм ги носила, просто защото не знаех дали ми седят добре или не, но ги сложих. Бяха наистина много хубави. Това много удобно. Месипана. Много рядко се правя, почти никога, само вкъщи. И харесва ми как изглежда, така че наистина Маша супер се справя. Ето останалите хора. Те ще са the victims. Не ме страх, ако ми се падне Лия, защото тя каза, че ще ме сложи в Country Girl outfit. И да видим за утре, четвъртък, 16, кой ще ми избира аутфита. Майче, Мони. Да. Да, ето Мони. Така махам я за петък и неделя. Неделя ще излизаме реално пак с момичетата. Остават Вера и Лия само. И утре ме очаквайте с аутфита на Мони. Hello, хора! Днес свита за четвъртък. Имаме тази прическа. Моето герданче, накрая някой го избра. Обичките тези. Уникални. Този черна проста блуза. Тази оверсайз тениска. Дънките и белите ми маратонки. Това е фита, сега трябва да предположат кой го е избрал. Така, Али. Предполагай, кой е избрал? Аз мисля, че е Маша. Окей, мислиш, че Аз мисля, че е или Маша или Ленито. Маша или Ленито? Аз мисля, че е Моня. Монято. Аз мисля, че Моня избрала днешния фит. Окей, тъй като Маша и по принцип камерамена в лобито избягаха, изоставиха ни и Монято... Това не е ли малко спойлер? Това не е малко странно. Аз ти казах, Маши или Вера, според мен. Маша все още няма, изоставихме с богата. После ще се върнем за Маша. Машата кута. Според мен е Моня. Окей. Hello. Днес беше четвъртък, мина много добре деня, сега е след обяд. Ето аутфита, който беше избран от Моня. Много ми хареса, плитките особено, честно, много ми харесаха как седят. Не съм си ги правила преди тази прическа. Утре петък, 17. Освен училище, имам после извънкласна подготовка там Делф.
И освен това ще влизаме после с Дани, Али и Карин. Така че да видим, останаха само Вера и Лия. Честно, само за Лия ме страх заради каубойските глупости. Каубгърл. Но да, нека видим за утре, за петък кой ще. И другата ще остане за неделя. Лия ще е последна, падна се Вера за утре. Така, да, ето Вера. Което означава, че Лия ще е последна за неделя реално. Окей, хора, лек апдейт. Вече 9:30. Върнах се, гледахме театър. И так му се върнах и видях, че Вера още не ми е отговорила, което означава, че спи. Просто знам, че спи, защото тя се ляга някои дни супер късно и сега просто е имала време невероятно да се дъно спи. Ако не е това, не знам какво е, но да е добре. Затова писах на Лия, защото тя е единствена друга останала. Нали, не й казах, че има някакви затруднения, просто на Вера й казах, нали, Вера, тъй като сега не отговаряш, трябва да те оставя за неделя. Хора, не беше каубгърл аутфит. Много е класи, доста ми харесва. Ще видим утре как ще изглежда. Ще видим утре. Лия е избрала. До утре. Лека нощ. Hello! Днес е петък. Това е петъчния аутфит, very класи. Обичките, сърчецето, любимото буквално сърчеце. Този розов off the shoulder top. Имаме кафевите панталони, колана и черните бочи. И това е прическата. Така. Никой не е сигурен вече. Последния ден. Аз мисля, че Елито или Лия. Леничка, мисля, ще Залагам на Лия. Мисля, че Али или Лия. Окей. Аз мисля, че или Ленито, или Моното. Окей. Мисля, че е Маша. Имам предположение за Маша. Маша не се да. Моля, кой мислиш, че ми направил аутфита? Или Елито, или Вера. Това са предикшенето за днес. Здравейте хора, да ви дам лек апдейт. Сега е събота вечерта. И като Вера трябваше да избере аутфита за петък, но реално тогава спеше и нямаше как да ми отговоря. Лия го избра и сега Вера остана за неделя. Нали, само това знае, нали, че реално е трябвало някой друг да я избира за нея. Но да, сега тя ми избира аутфита, върви много добре, very promising. Неделя реално ще излизаме, ще ходим на ателие и тогава ще се разбере кой колко е познал и всичко. Така че, до утре хора! Hello! Това е последния аутфит. Днес е неделя. Това е последния аутфит. Имаме twisted earrings. Това е. Имаме... Чакай, да пазай на вас ще ви го покажа. Това е много добро. Имаме... Това е дълъг ръкав, черна блуза. Това мачва с якенцето, флеер тънките и белите ми обувки. Нека чуем какви са гестовете за днес. Али готова ли си с твоя гест или? Значи, мисля, че е Мони. Окей. Гест за Мони. Маша. Окей, Маша. Значи, според мен е Елито, понеже нещо много хвали. Тя се е заглавя. Или Лия, или Маша. Окей. Според мен е или Лени, или Вера. Окей. Аз мисля, че или Лени, или Вера. Окей, това бяха гестовете за днес. След малко ще се включим отново и ще ви кажем кой е спечелил, с колко точки, там каквото искате да знаете, имам го всичко написано. Чакай да направи ей така на камерата. Добре. Резултатите са... Първи ден. Ето този аутфит беше. Така. Той е направен от Лени. Ето. Вторник. Така. Але. Тя се едно не помня. Третия ден. Сряда. Така. Маша! Знаеш си. Ето това. Тук се чудя. Чакай. Тук се чудя кой ден беше. Той беше Моня. Бяхте с еднакви прически. Да. Сега кой остана само? Петък. Кои двама Чакай, останаха? петък. Чакайте, кои двама останаха? Чи и Лия реално. Петък. Лио. И днес е Вера. Така. С... Чакай, ела тук. Сега ще казвам победителя. И с гранд тотал от 4 от 5 точки. Елени!
Аутентик. Аутентик, да. 100% намашени извън на телефоните и се прекъсна точно тогава видеото. С 0 от 5 точки е Алев. Знаех си. Майко. 3 от 5 са Лия и Вера. И Машо се спрапе, да. Това са... God damn, 0 е actually лудо. Но това е трудно да го направиш. Принцип. Да, реално на Маша сте най-много познати, най-малко познати са на Аля. Това са аутфитите. Направихме анализа. Да, анализа беше направен. Много сме подредени на цвета. Кажете чао. Чао!